Добър вечер на 3 октомври. Вие сте с вечерния бюлетин на Панагюрска информационна агенция. Нека да видим какви са основните акценти от днешния ден. Община Панагюрище е рекордьор по покриване на местни дейности със собствени средства, като процента за това е 207, т.е. след покриването на разходите остава дори излишък. Данните са на Министерство на финансите за периода януари-юни 2019 година. Според справката, половината от всички 265 общини в страната са с огромни дългове, а останалите завършват второто тримесечие без просрочени задължения. Продължават безплатните профилактични прегледи за жителите на селата, които МБАЛ Унихоспитал организира за трета поредна година. Графика за октомври предвижда медицински екип от Унихоспитал да посети село Левски на 7 октомври, село Елшица на 15 октомври, село Блатница на 16 октомври. За трети път в Панагюрище ще се проведе фестивалът Здравей здраве. Това ще се случи в рамките на два дни, 5 и 6 октомври, а мястото отново ще е зала Луда Яна в хотел Каменград. Организаторите – йога клуб Панагюрище, духовно общество Бяло братство, народно читалище Виделина и неправителствената организация Единения ден – са подготвили изключително интересна програма, която можете да видите в сайта ни. Входът е свободен. Отборът по мини-футбол на Сарел Медет дари спечелените от турнира игри за добрини 3000 лева за лечението на болни от церебрална парализа Иван Няголов. Това бяха новините от 3 октомври. Екипът на Панагюрска информационна агенция ви пожелава спокойна вечер.